Здравейте, започва Агрофорум. Строителството на големи ферми и складови помещения, проправяне на пътища в горски и труднопроходими терени е неразделна част от селското стопанство. Без сериозна техника всичко това би било немислимо. Какви възможности крият съвременните технологии? Вижте. Специализираната техника днес работи на принципа колкото по-опростено, толкова по-добро. Изискванията за минимизиране на вредните емисии са в основата на всяка една технологична разработка, като този комбиниран багер, снабден с AdBlue система. Позволява изнасяне на изпускателните тръби в страни, което позволява чисто предно стъкло с увеличена видимост. Цялата система е съсредоточена ето в тази част. Тя е необслужваема. Помага за пълното изгаряне на отработените газове и незамърсяването на околната среда. Дисплей визуализира цялата информация, в това число изминати цикли, среден разход на гориво и всичко необходимо, за да се пресметне абсолютната себестойност при работа. Двигателят е 3,4 литра, 110 конски сили, което дава необходимата мощност към хидравликата във всеки един момент, за да се справи с най-трудните задачи. Какво означава внедрената система 4x4x4 и какво предимство дава тя на техниката? Означава, че имате възможност да блокирате 4-те колелета независимо и в тежки терени да машината да се извади сама. Възможностите на машината са разнообразни – от растилане на различни материали, товарене, разтоварване, а оборудването с палетни вилици увеличава възможностите за пренос на палетирани стоки или бигбегове. Приложенията на комбинирания багер-товарач са многостранни. Основно това, което може да заложат собствениците на тези машини, е поддръжка на техните стопанства, ежедневни работи, поддръжка на пътищата, които водят до обработваемите площи. Има възможност за при проектиране на нови терени, на нови стопанства, да използвате тази машина във вашата строителна дейност. Миничалните товарачи са като играчки, но станали дума за работа с истински бойци. Силата им е обслужване на животновъдни ферми. Бързи, пъргави, имат възможност да бъдат оборудвани с четка с бункер, подходящи са за почистване, подходящи са за извозване, подходящи са също така за товарене и разтоварване на техните материали за ежедневните нужди на стопанствата. Внедрената система от два тампона позволява рамото на машината в най-долно положение да бъде подпряно на тях. Когато машината отива да загребва, цялото натоварване ще се прехвърли през тампоните върху шасито на машината. Няма да остане в рамената на машината и респективно това да натвари задните възли и бутилките на хидравликата. Това неимоверно удължава живота на машината достатъчно. Няма как да пропуснем и лесния достъп до двигателния отсек. Вижте колко лесно е направено всичко. Вижте как абсолютно всеки един елемент, който ви е необходим да достигнете до него, е сложен на лесно място. И още нещо интересно. Челен товарач, който се управлява съвсем лесно, само с джойстик. След като си нагласим кормилото, следва джойстика. До него има много удобна и ергономична подложка за вашата ръка, която може да бъде така нагласена да работите в два режима. Единият режим е директен захват на джойстика. Ако имате нужда, може да повдигнете и да работите с джойстика от горната му страна. Всички системи, които са необходими на оператора за ежедневните му нужди, са в този блок на управление, лесно бързо до ръката на оператора. Той може да си нагласи позиция за изсипване, позиция при товарене и бързо и лесно да връща кофата без да използва джойстика. Земеделието е рисков бизнес. За по-голяма сигурност при навременното изпълнение на задачите на полето, вие трябва да разчитате на внимателно подбрана техника. Какво да бъде водещото във вашия избор? В последните години създателите на селскостопанска техника все повече обръщат внимание на дизайна. Освен стандартните, жълти, зелени и червени цветове, вече имаме изпълнение на кабина в бял цвят.
Светлият цвят има две причини да бъде използван. Освен чисто практичната причина, че черният цвят привлича и поглъща абсолютно целия спектър на слънчевата светлина, а пък светлият цвят и белия отразява абсолютно всичко, т.е. машината се нагрява по-малко, кабината се нагрява по-малко. Това води до по-ниски разходи на гориво за охлаждането. По този начин се спестява и гориво. Освен това, светлият цвят показва, че в тази машина работят хора, които могат да седят дори, хайде да не казваме с костюм, но нормално облечени, без никакво специално облекло, което позволява хората да работят без да се замърсяват, без да има някакви такива странични нежелани ефекти от тежката работа на полето и от дългия работен ден. Наблюдаваме, че черният матов цвят като че ли сериозно влиза в полезрението на производителите на машини. И това не е случайно, каза Георги Ташков, като обясни, че идеята е да се подчертае изпълнението на машината. И черният цвят означава, че е предназначена за хората, които ще извършват най-тежка работа на полето. Разбираемо, заради сроковете на работа на полето да се търсят големи, високомощностни машини. Около и над 300 конски сили. Те могат да изпълнят задачите във всяко едно стопанство в България. Всички агрегати, които са модерни за безоранни технологии и no-till и други подобни, могат да бъдат агрегатирани с тези машини. Те са модерни, могат да комуникират с инвентара също и да правят връзка между двете машини, която да се онагледява на дисплей пред самия фермер. Тоест, това са машини с висока степен на автоматизация. Двигателят и трансмисията са двата основни компонента, които определят нивото на един трактор. По тях съдим за надежността му и доколко би бил той безпроблемен при работа на полето. Наред с мощните машини на преден план излиза и малогабаритната и съответно с по-малка мощност техника. Диапазонът от 70 до 100 конски сили става доста търсен. Приемат се еднакво добре от собствениците на малки и по големи размери стопанства. Високи технологии са внедрени и в средните по размери трактори. Те са подходящи за тежки обработки, също така са много подходящи за по-леки обработки, за дисковане, за култивиране, също така в долния сегмент около 120-130 конски сили. Това са машини, които много често се използват от фермерите в животновъдството за косене, за всякакви други приложения, свързани с подготвянето на храна за животните. Интересен за съвременното земеделие е трактор с роботизирана трансмисия. Съчетава предимствата на автоматика и на PowerShift трансмисията. Тя е удобна за използване както автоматичната трансмисия, тъй като се контролира целият трактор с един джойстик и в същото време имаме надежността на зацепването на PowerShift трансмисията. Много важно перо в едно земеделско стопанство са разходите. Големият майсторлък е да караш една машина и да пестиш гориво и в същото време да има висока ефективност на работа, казва още Георги Ташков. Той даде за пример трактор от порядъка на 340 конски сили, който при Оран със 7 корпусен плуг дава 2 литра разход на декар. А 1 литър гориво, както знаем, струва между 2,50 и 3 лева. Това не е за пренебрегване. Всеизвестно е, че най-подходящи за транспорт са трактори с автоматична трансмисия. Екстри като механично зацепване повишават ефективността. При тежка работа Оран, примерно, при 6-7 км имаме работна скорост в полето, имаме зацепване от порядъка на 90% механична съставка, което води до въпросния нисък разход на гориво, тъй като всяка една автоматична трансмисия има механична съставка и хидростатична съставка. По време на тежките работи е добре да имаме механично зацепване, за да не се губи въртящ момент. При всички важни скорости, 6-7 км, 15 км за дисковане или за сеитба в съвременните агрегати, при 25 км при транспорт и при излизане на асфалтовия път и при 40 км, тя има максимум на зацепване на механичната съставка, което води до икономията. Освен това, всяка автоматична трансмисия има цялно изпълнение за спиране по наклон.
Когато машината е агрегатирана с тежко ремарке, трансмисията и работи в режим на спускане със специално спиране на четирите колела, като задържат товара отзад по склоновете. Най-голямата версия е 18 тонна с пластмасови стени. Много е леко като конструкция, а за по-голяма сигурност е оборудвано с въздушна спирачна система. Съществуват ремаркета с хидравлично отварящи се странични панели за разтоварване на царевица за силаж или компост. Окачването може да бъде на тандемни оси, разтоварването да е тристранно, спирачната система да е двукръгова или мостова. Има възможности за странично или вертикално отваряне на панелите. Това е версия с дървени панели и тандемна ос. Панелите са изработени от дървен материал. Отварянето на панелите е хидравлично. Партньорствата между индийски и български компании през последните години стават все по-стратегически. Това в голяма степен важи и за земеделието. На едно от големите селскостопански изложения, провело се наскоро в Стара Загора, посетителите видяха трактори в малкия мощностен диапазон. Така популярен напоследък сред фермерите. Нашият завод в Индия е с капацитет 300 000 годишно и сме представени във всички европейски страни. Това каза Маниш Гоял, който твърди, че познава пазара, срещал се с много български производители и е разбрал, че мощностният диапазон на теглителната сила от 90 конски сили е доста търсена. Малките трактори не са за пренебрегване. Те са пъргави и ефективни и могат да работят в тесни редове и пространства, като например животновъдни ферми. Имаме joint venture с японската компания. За да бъдем по-близо до земеделските производители, направихме център за резервни части в Европа. Сега работим и в България. Интересни за лозарите и овощарите са специализираните серии трактори. Мощностният диапазон от 20, 26, 50 конски сили идеално обслужва малки по размери стопанства. От техническите характеристики и възможностите по отношение на извършваните операции се интересуват вече и големите фермери, защото това са идеалните помощници при товаро-разтоварна работа. А това е трактор 90 конски сили. Двигателят му отговаря на европейските регулации. Тракторът е многофункционален, може да бъде използван за земеделие, животновътство, комунални дейности. Това пък е тесен трактор, 75 конски сили, с двуцилиндров двигател. С ширина от едва 1,4 метра, той е подходящ за лозови и овощни масиви. Тук виждаме трактор с 50 конски сили, с трицилиндров двигател. Тракторите в по-малкия мощностен диапазон могат да бъдат агрегатирани към дискови брани, култиватори, челни товарачи, сеялки за картофи, мулчиращи машини и други. Индия вече играе важна роля сред множеството партньори на Европейския съюз. Международното влияние и значимост на Индия ще продължат да нарастват, а поради това ще нараства и нейното значение за Европейския съюз, в съответствие с развитието на нейната икономика и възможности в областта на дипломацията и отбраната. А защо не и в земеделието, смятат анализаторите. Грижи за пролетните култури. Едно от задължителните мероприятия е листното подхранване. Какво препоръчват агрономите? При слънчоглед основното торене трябва да е насочено с торове с добро синтезирано съдържание на бор с примерна доза от 80 до 100 мл на декар. МПК формулациите също играят съществена роля за формиране на добива, подчерта агрономът Димитър Стойчев. И вече в зависимост от хранителните недостиги, които се получават, вече можем да влезем с малко по-специализирани торове. Т.е. с по-високо съдържание на фосфор, с по-високо съдържание на калий, в зависимост от нуждите, които изпитва културата. Възможност за добро набавяне на хранителни вещества са и течните МПК формулации, както и торове с хелатирани микроелементи като магнези, манган, бор, цинк и аминокиселини. Актуално подхранване при царевицата е внасене на цинк, както и МПК формулации. 15% цинк, водорастворими. Внасенето му става от фаза 2 до 4 лис. В някои случаи може и до 5-6, но колкото по-рано се внесе цинка, толкова по-добър ефект върху залагането, зърняването на кочана има, защото царевицата се залага своя добив точно в тази фаза от 2 до 4-5 лис. В зависимост от недостизите, които се появяват при една от най-предпочитаните земеделски култури, наборът от торове е доста голям. Но трябва да си има предвид, че царевицата е цинколюбива култура. Течна формулация на този микроелемент би свършила добра работа. 10,5% чист цинк в хладна форма,
с доста така бързо действие, т.е. веднага след нас, след неговото третиране посева с цинк, веднага се вижда неговия ефект и така се получава един много добър резултат. През последните години дискусията за използването на лесни пестероиди става все по-интересна. Факт е, че всяка година се увеличават колегите, които работят с лесни торови, виждат все повече смисъла и резултатът от тяхното използване, защото реално погледнато във всяка една година, през последните 5-6, ако се върне назад, винаги имаме моменти, в които са доста стресови за културите. И в този момент, когато реално погледнато се блокира храненето, по никакъв друг начин не можем да помогнем, освен през листото. Факт е, че наистина листото е повече вегетативен орган, но също така факт е, че най-добре микроелементите се усвояват през листото, тъй като по-голямата част от елементите, които се водят микроелементи, са трудно подвижни или неподвижни. И затова най-добре самото растение реагира, когато се подаде през листото. Отделно, когато имаме много силно засушаване, усланяване, преувлажняване, се забелязва така наречената коренна асфикция, засушаване на корена или блокирането на усвояването на хранителните вещества чрез коренната система. И тогава единственият начин да помогнем по някакъв начин на културата е чрез лесното хранене. Тук искам да отворя много голяма скоба, тъй като не говорим въобще за примахване или намаляване на основното торение. Тук говорим вече за едно допълнително подхранване, за един допълнителен ресурс, който можем да спомогнем, за да може културата да си реализира по-висок добив. Само примерно констатирани проблеми на полето се прилагат или е хубаво ли торба превентивно да се прилагат? По принцип, винаги когато така превантивно приложим какъвто и да е продукт, би било добре, тъй като когато вече диагностицираме някакъв недостиг, вече културата е в състояние на стрес и има намаление на добива. Тоест, винаги има едно редуциране на добива, което после културата малко или много не може да го възстанови на 100%. Тоест, моята препоръка към фермерите е, когато искаме да постигнем оптимални добиви, максимални резултати с много добро качество, е да се предлагат микроелементите и лесните торови по технология, а не когато видим някакъв проблем, вече тогава да се опитаме да обърнем нещата в своя полза. Тогава вече наистина е късно, имаме реална загуба на добив, съответно на приходи. Ваш опит какво показва вече? Слушат ли се фермерите в съветите, които им давате? Какъв интерес към лесните торови? Какво показва ваш опит до сега? Ами да, значи със всяка следваща година колегите, фермерите започват така се по-сериозно да посягат към палитрата от лесни торови, защото виждат, че реално погледнато това е така една форма на хранение, която реално погледнато си дава своята добавена стойност в крайна сметка. Така в началото са малко по-неуверени, особено когато се опитаме да предложим някой нов продукт, като по-добър, като консистенция, като съдържание, като технология или дори като съдържание на органично вещество, но с течение на времето виждат ефектът и с все по-голямо доверие започваме да работим с тях. Прилични добиви от рапица тази година прогнозират агрономите. Очакванията към една от най-бързо ликвидните култури са за резултати от порядъка на 250-300 кг от декар. Специалистите гледат с оптимизъм и към царевицата. Дъждовете през април и май благоприятстваха продължителното цъфтене на рапицата. Най-трудният момент за маслодайната култура бил при поникване и гарниране на посевите, вследствие на сушата в началото на сезона. В началото растенията тръгнаха с на различни етапи. Абсолютно в едно и същи блок имахме растения в различни фази. Едни, които бяха в розетка, други стрелкуваха, трети вече пускаха бутон. Това беше едно трудно мероприятие, пръскането и борбата срещу цветояда, но както и на това поле и на повечето полета в Пловдив и Пазарджик, фермерите се справяха добре. Това, което не можеха фермерите да овладеят, бяха ниските температури в края на месец март, които нанесоха известни поражения. Това със сигурност ще повлияе върху снижаване на добивите с поне 15-20%, предричат специалистите. Повечето рапици бяха в бутони и начало на цъфтеж, така че първите най-качествени шушулки са загубени.
Рапичният цветояд е основен неприятел и може да причини големи загуби на реколтата. Това се случи на много места в страната, както и в района на Пловдивското село Крумово, където са обработваемите земи на братята Йордан и Никола Райчеви. Вредят както възрастните насекоми, така и ларвите, но основната повреда нанасят възрастните бръмбари. Стандартно е хубаво да се направят две третирания. Едното съвсем в началото, когато започна бутонизацията на рапицата, а другото по време на цъфтежа. Аз направих първото третиране в началото, надявайки се, че няма да има необходимост от второ пръскане, но имаше просто много дълъг период на цъфтеж и инсектицидното действие беше приключило. Има накрая леки пропуски и цветояда имаше някакъв процент, който ще ни свали от добива. Ето вижте, тук вземам един произволен рапичен клон. Това са пораженията от студовете, които бяха тази пролет. Имаше около минус 3 градуса критично ниски температури. Някои от пораженията са, разбира се, и от рапичният цветояд, някои и от студовете. Различни пречки и проблеми съпътстваха и другата култура за земеделието – култура – царевицата. Изключително трудно поникването и гарнирането на посевите, въпреки че в момента, началото на априлските дъждове, гарнирането се получи много добре. Имахме и многократни такива пречки и проблеми, които се сблъкаха всички фермери. Трудно поникване, нападения от неприятели, като основно неприятелите бяха щурци, скакалци, които изгризваха току-що поникналите растения. Това беше една изключително трудна борба на фермерите. Фермерите избрали хибриди царевица с бърз начален старт на развитие, до голяма степен опазили посевите си и сега могат да се надяват на добра реколта, подчерта агрономът. Препоръчваме точно такива хибриди, които имат бърз старт, за да могат по-бързо да достигнат развитието си и да не бъдат недостижими за неприятелите. Освен това, Йордан Райчев разпределил риска между групите на ранозрелост и казва, че ако и тази година цената на царевицата бъде като миналогодишната около 300 лева за тон, ще има пари за инвестиции. Зависи гледната точка. От гледна точка на нас като производители винаги ще кажем, че е ниска. Който купува казва, че е висока, нормално е. Но според разходите би трябвало да е по-висока. Кога беше най-високата и цена на царевицата? Имаше един период преди 7-8 години, тогава пшеницата беше, всички фуражни култури бяха с по-висока цена. По традиция Йордан Райчев задържа количество от царевицата и я продава на по-късен етап. Спокоен е за пазара, защото е намерил добри партньори за търгуване на зърното. Как правилно се дегустира сирене? По какво се отличава добрият фермерски млечен продукт? На тези и още въпроси отговори италиански експерт по фермерски сирена – професор Джан Паоло Гиерин на среща с български производители в София. Вече над 30 години професор Джан Паоло Гиерин работи в сферата на производството на млечни продукти. Пред родните фермери професорът показа какви са техниките при дегустацията на сирена. На първо място е ароматът. Noi dobbiamo dare il tempo alle sostanze chimiche che vengono fuori dal formaggio. Трябва да дадем време на химичните съставки di essere percepite nel nostro naso. Да ги усетим с носа си. Да имаме това време. Quindi non dobbiamo inspirare velocemente per breve tempo, ma in modo lento e prolungato. Така че не трябва да правим едно бързо вдишване, а бавно и по-продължително да вдишаме, за да усетиме аромата на сиренето. След това сиренето се слага в устата, то се размеква и така оценяваме вкуса му, дали е сладко, кисело или солено. Prima di deglutire, и преди да го преглътнем, riempiamo d'aria i polmoni, и запълваме белите си дробове с въздух, e poi riemettiamo l'aria lentamente attraverso il naso. И после бавно издишаме през носа. In questo modo sentiamo gli aromi nella И по този начин усещаме вкусовете и остават така в носоглътката. Всеки един от присъстващите фермери представи своя млечен продукт, а професорът опита и направи анализ на вкусовите качества. Allora, il profumo è molto tenue, molto basso. Аромата е много нежен. Така нисък той го определя.
c'è un, si sente un latte inacidito, latte acido, yogurt. Усеща се кисело мляко в него, вкус на кисело мляко. Poi in bocca в устата un po' di dolcezza, poca. Остава така лека сладост, не много. L'acidità, acido. Кисело също вкус. Salato. Солено. E un po' amaro alla fine. И отзвучава малко на горчиво накрая. L'aroma è interessante perché интересен е аромата на това сирене, защото c'è il latte inacidito, lo yogurt all'inizio. В началото се усеща вкуса на кисело мляко, има в него кисело. Poi dopo viene fuori l'animale. И след това l'animale, усещането за животното, да. Инициативата подпомага малките производители, които съхраняват автентичния вкус на родните продукти. Програмата започва преди 2 години. Днес се включват производители на плодове и зеленчуци, а малко след това и такива на птиче, свинско месо и млечни продукти. Доброто опрашване на зеленчуците е важен фактор за отличните добиви. Доматин и Унимилнов са 2 продукта, които подпомагат опрашването на домати, патладжан, пипер, краставици, тиквички, дини. Приложението на Доматин и Унимилнов увеличава броя на цветовете и количеството на полена. Залагането на цветове прави тяхната окраска по-интензивна, с което те стават по-привлекателни за опрашващите ги насекоми и повишават качеството на опрашването. Продуктите Доматин и Унимилнов подпомагат опрашването, но не са опрашители. Търсете от фирма Агропал. Case IH Maxum 145 мултиконтролер, оборудван с новата трансмисия Active Drive 8. Носител на приза Трактор на годината 2019. Сега с 5 години гаранция. Case IH Maxum. Горд да бъде най-добрият. Запечелившо производство на Царевица, третирайте с селективния хербицид Ариго ВГ на Кортева Агри Сайенс за сигурен контрол на всички икономически важни житни и широколистни плевели. Широк интервал на приложение от 2 до 8 лист на културата. Ариго ВГ от Кортева Агри Сайенс. Тя ще ви озари с рубинените отблясъци на успеха. Това е новата дискова брана Рубин 10 на Лемкен с работен захват от 2,5 до 7 метра. Здрави рамена и намалее разход на гориво. Допълнително закалени дискове Duramax с диаметър 645 мм. Нова асиметрична подредба на дисковете и от двете страни на браната. Равномерна почвообработка по целия работен захват. Стабилно поддържане на посоката без търпане на страни. Това е Рубин 10, скъпоценност, която успешните земеделци трябва да притежават. Търсете от дилерите на Лемкен, България. Екип, класата в борбата срещу балур в Царевица, прониква дълбоко в коренището на балура и не позволява вторично заплевяване. Високо ниво на селективност към Царевица. Екип, утвърденият специалист на Байер, който работи и в бъдеще вашите полета да бъдат чисти. Байер, заедно можем повече. Благодаря ви, че бяхте с Агрофорум. Не пропускайте и следващата ни среща.